Тогава ние с съпруга ми се побутвахме и си казваме, тия ползват the cried out метод. Ние вече ги разбираме тия работи. The cried out method. Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Днешното видео е продължение на поредицата ми за приспиване, с която може би сте се запознали и ако не сте, моля заповядайте. Можете да започнете с ето това видео с основните 10 стъпки към приучаването на всяко дете да самозаспива без ваша помощ. Пропускам едно видео от поредицата, просто защото някакси все не му идва момента да го заснема по начина, по който ми се иска и не мога да си събера мислите, за да успея да кажа всичко това, което е толкова важно за изграждането на режим на едно дете. И тъй като съм на онази стъпка, в която се опитвам да приложа някакъв метод и на по-малкия ми син в момента, искам направо да започна да си говоря с вас за различните методи, които съществуват. Това са спомагателни методи, които можете да използвате, когато вече нямате абсолютно никаква идея какво да правите с вашето дете или имате идея какво да правите с вашето дете и вече сте си избрали един от тези методи. Преди да продължа нататък, искам страшно да благодаря на всички тези хора, майки, родители. Не знам кои сте, не ви познавам лично, но вече ви обичам, защото за мен е изумително как може аз наистина да качвам това, което искам да качвам и това, че има хора, които ги интересува какво се опитвам да кажа през канала си, за мен е повече от радващо. 70 subscribers, това е просто отвъд всичко, за което съм мечтала, макар винаги, когато някой започва канал да си мечтае за това как ще има 1 милион абоната. Не е, разбира се, това оставено на страна. Всеки един човек, който се добавя с всеки един ден към моя канал, за мен е истински ценен. Дори да не можем да си разменим дума с вас, вярвам, че сте тук, защото наистина искате и няма нищо, което да ме радва повече от това. Благодаря ви! Разбира се, ако не сте сред тези 70 абоната, ще ви поканя да се запишете за канала ми, защото това са важни неща от ежедневието, които се случват с вас, с вашите деца и може би ще ви се удаде да откриете нещо полезно за себе си в моя канал. Много се надявам да е така. Може би сте чували, виждали или вече от собствен опит знаете, когато детето ви има проблем с нещо, то вие се превръщате в истински специалист по темата. Щете или не щете, вие започвате да четете, да търсите, да се интересувате, да слушате. Ушите ви са отворени на 10, очите ви гледат абсолютно навсякъде, следите какво се случва на всяко дете, което може би има нещо сходно с вашето дете. Опитвате се да намерите най-важния, най-правилния път да разрешите проблема на своето дете. Дали то е болно, дали има просто някакъв подрастващ проблем. Това е без значение, но съм сигурна, че всеки родител много се интересува от здравето на своето дете, както и вероятно от своето собствено здраве и за това би искал по най-добрия начин да помогне на детето си. Това е целта на моята поредица за приспиването на малките деца. В момента се намирате в разделът от 6 до 9 месеца. Това според мен е времето, в което е най-удачно да се почне да се прилага един метод. Не само според мен, но и според редица специалисти. След 6 месеца всъщност може наистина да започнете да правите нещо, тъй като детето дори в минимална степен реагира на вашите усилия. Ще разгледам всички известни методи, които се намират из интернет пространството. Моят първи син е сложна личност. Той е придирчив, претенциозен и високочувствителен. Когато се занимавате с бебе, с тези качества, вие всъщност не очаквате, че едно бебе може да има такива качества и ги подценявате. Аз лично ги подцених, просто не очаквах това нещо, не очаквах, че той може да бъде толкова чувствителен от толкова малък, т.е. прекалено чувствителен на светлина, на шум, на всякакви подобни дребни работи. Всяко нещо го дразни много, затова
постоянно реве. Частта с приспиването беше най-трудната част при него. Честно казано, да го приспя месеци наред ми е отнемало около 2 часа, като той до днешна възраст се заспива доста по-бавно, но поне не сме му през цялото време необходими там. За да не се налага през тези 2-3 часа аз да го дундуркам и нося през цялото време, аз започнах да търся информация как всъщност мога да науча детето си да самозаспива. След което последва цяла поредица от изобщо неизвестна за мен сфера знания, която придобих. Просто не подозирах, че съществува такъв свят от чак толкова много информация за това как да приспим детето и в същото време недостатъчно изчерпателна информация за това как да приспим бебе, защото все пак тази информация се отнася за някакво по-нормално бебе, докато моето беше някакво много така раздразнено бебе. И аз трябваше въпреки всичко да намеря своя конкретен път да достигна до него, за да мога да го науча да заспива. От 6-месечна възраст започнах да изпробвам с него различните методи, за които изчетох и се образовах и изгледах не знам какво количество видеа. Благодаря на всеки ютубър, който изобщо е създал видео в живота си, защото всяко видео има значение, стига да е направено с конкретна цел. Намирането на конкретния метод, който работи при него, отне няколко месеца, защото това е наистина един процес. Вие изпробвате един метод, изпробвате друг метод, понеже не знаете как всеки метод работи с вашия си, невъзможно след това дори да се върнете към някой от предишно изпробваните методи спрямо това, как се развиват, как просто ги усещате дори ако щете. От 7-месечна възраст ние го сложихме да спи отделно в стаята или, казано по друг начин, понеже живеехме в двустаен апартамент, просто се изнесохме от спалнята в дневната и аз, разбира се връщах през нощта всеки път, когато той се събуди, за да го доуспокоявам. Целта на нашето занятие беше да започне наистина да се научава, че трябва сам да се приспива, тъй като той беше толкова изискващо бебе, което хем иска да си около него, хем не иска да го държиш в ръцете си, просто не знаеш какво да го правиш това бебе. Единственото добро, което виждаш е някакси да му предоставиш пътека, в която само да се научи как да се справя с ситуацията. И така, когато започнахме да четем, The Cry It Out метод излезе като първия и най-известен метод, като това изобщо не бих казала, че е някакъв метод. Вие не следвате абсолютно нищо, няма никакви стъпки за изпълняване вътре в него, не е нещо методично. Това звучи много напудрено, отколкото всъщност е. The Cry It Out метод означава просто да оставите детето си да реве до пълно изтощение и вероятно тогава да заспи. Чудесно, обаче нашето дете никога не се изморява. Ето го, миналата седмица имахме случай, в който той се събуди в 12:30 през нощта, трябваше да отидем до спешното отделение с него, до 6:30 сутринта не е спал, защото просто нещо се случва около него. За него, за да спи, то трябва да му бъде пък позната атмосфера, редица от ритуали, които изпълняваме. То са традиции, то са неща, които се повтарят всяка вечер. Това му изгражда неговата атмосфера на комфорт, в която той може да се отпусне най-после и да заспи. Ако нещо се случва около него, забравете да спи. Това са 6 часа и половина, цяла нощ не е спал. Да може да си представите какво се случваше, когато беше бебе. Беше същата история. Общо взето той можеше да стои часове наред, без значение нощ ли е, ден ли е, на 1 месец ли е, на 9 месеца ли е. Можеше да стои буден за много дълго време и ние искахме някакси вече да си починем от това. Това, което беше много смешно е, че точно когато разучавахме методите, всъщност една нощ навън в 2 часа през нощта реве някакво бебета се къса. Чак мен ми става жал. Ще ми се да ида да го прегърна. Реве, ама не знам, никой не отива. Просто се чува, че това бебе реве вече половин час. Бечи вече като агне, гласа му прегракнал. Бе. Никой нищо не му обръща. След време то просто
почва да притихва, стихва и вероятно заспива. Тогава ние с съпруга ми се побутвахме и си казваме, тия ползват the cry it out метод. Ние вече ги разбираме тия работи. Само, че при нашето дете това не действаше. Той просто започна ли да плаче, той не стига до онзи период на бе и след това да започне да го намалява, докато просто заспи. Не, той изпада в тотална истерия. Неговото блеене се превръща в истеричен крясък, който започва направо като бормашина да се вбива в нашия мозък. Общо взето, методът с изплакването, наплакването, как е на български? Не беше нашият метод. Знам, че има деца, при които върши работа и ние го опитахме достатъчно дълго. Поне няколко дена сме се опитвали да го оставим да се наплаче, но той просто няма наплакване. Няма наплакване. Седели сме да го чакаме 45 минути, детето си реве. Честно казано, аз като майка едвам се сдържах да не вляза, беше ми страшно трудно. Дори първите 5 минути, в които започна да плаче, аз плаках едновременно, защото то отвътре ви боли. Реално. Но щом знаете, че това може би има вероятност да помогне на моето дете, ще издържа. Аз съм възрастен човек, аз ще издържа, имам силите за това. Добре, ама 45 минути да ревеш, това не е нормално. Така че това беше момента, в който просто решихме, че този метод за нас не работи и ще изпробваме някакъв друг метод. С всичко това казано, втория ми син, той разплаче ли се, изразходва толкова много енергия, че в рамките на 2 минути вече се е тотално изтощил и при едно бебе като него, такъв метод по-скоро би работил. Но аз не искам да го прилагам, макар той вече да е над година и половина като възраст. Не искам да прилагам такъв метод на него, защото той просто е много осъзнат. Той осъзнава всичко, което му се случва и го виждаш в очите му, в действията му, в начина му на изразяване. Знае абсолютно точно къде се е наранил, докато големия ми син никога няма представа какво му се е случило, нито може да си спомни какво се е случило. Малкият ми син знае абсолютно точно къде се е ударил, с какво се е ударил, кой го е ударил, какво му е причинило. Идва, разказва ми, показва ми. Не искам да прилагам толкова агресивен метод на дете, което разбира чак толкова много. Надявам се това да има някакъв смисъл за вас. Забелязала съм, че понякога той наистина просто иска да се наплаче, просто не знам, не е достатъчно изморен или пък не си изразходвал достатъчно енергията през деня. В такъв случай вечерта като си легне не иска да си ляга, но и аз малко го поддържа, той се наплаче 2 минути и след това му каже, айде стига, плака, давай заспи. И той заспи. Блазе му! От тук нататък всеки метод, за който ви говоря, ще бъде все по-малко агресивен спрямо детето и вас. Всеки един от тези методи има вероятност да помогне на вашето дете да се научи да самозаспива без ваша помощ, макар в метода да има нужда от вашето присъствие. Искрено се надявам поне едно от тези видеа или поне един от тези методи да има някакво влияние над вас, да успее да ви помогне по някакъв начин, защото аз съм за това тук, за това правя тези видеа. Много се надявам да е станало поне една идея по-ясно какво точно е The Cry It Out метод и може би, че всъщност той е един малко по-остарял метод, който не е много препоръчителен за употреба. Това е. Ако видеото ви е харесало, знаете, палец нагоре, просто за да ми е известно. А ако не ви е харесало, имате и други опции. Ще се радвам да оставите някакви коментари, за да мога да ви отговарям. Но най-вече ще се радвам да ви видя в следващото видео. Чао за сега, целувки!